Последваха май няколко седмици, в които пък ние с нашите пътувахме. В смисъл, ходихме до Русе веднъж, след това ходихме до София. Реално, всяка седмица бяхме някъде. Не знам, просто така се случи постоянно да сме някъде. Като мина известно време, не знам какво ми стана, ама исках пак да си говоря с тебе, не знам. Тогава на момента, в този момент, се бях отблъснал. Но после ти ме преследваше в моето мозъче. Аз съм гадно и досадно срещу това, което идва в главата и почнах да чопи. И реших да й пиша. Да, бяхме в Русе, в смисъл не точно в Русе, ми до Русе. Цял ден ходихме с нашите по поляните, разхождахме. Естествено си правим снимки. Имам обхват, той ми пише. И си пишем нещо. Някакви такива супер бейсик неща. Как си, какво правиш, къде си. И аз му пращам една снимка, къде съм. При което той ми пише: косата ти гърми. Но не ти. Личвам се от бъдещето, искам да ви покажа само... О, да, имаме го и на снимка. Също така ето малко sneak peek на следващите. Да, знам, странно е да ги изкараш на скриншотове, ама... Да, това е нашия албум. Тук също беше изключително приятно. Също така имаме още тонове други излагащи и смешни снимки, които може да ви покажем в някое видео. Спирам да го излагам вече и продължаваме с видеото. И аз. Той ли? Така, сега съм аз. Аз защитя. Иначе ме скъса тук. Това видео много се събра. Сега, това го казах, защото не знаете, когато си пишете с някой момче и момиче. Цялото това чудо става от сорта на как си? Добре. Добре. И отива към бавната гадна смърт, която спира да се спишете. Разговорът ни беше подобен и исках да разведря нещата. Си кажете, как ще разведриш нещата, като и кажеш косата ти гърми, ама не и ти. По-хубаво е да има каквато и да е емоция, дали негативна, дали позитивна, отколкото никаква емоция. И видях, че тя са обиди. Изведнъж спря да ми пише. Не, изгуби се обхвата. И аз си писах, нали? Нещо май се бътхъртна. И пратих една снимка, която Зечи хареса. Много беше хубав на тази снимка. Само го видях и викам, дословно на себе си, защото не мога да му се сърдя, пък аз искам да се сърдя. Между другото не съм избирал или нещо, просто насочих камерата и снимах. Да, което много странно. Всички си е направил 10 снимки, съм не избрал. Не, просто насочих камерата и снимах, просто да ми видиш фейса, не знам що. Беше много странно. Просто го направих, не знам. После много си говорихме с гифчета. И да, започнахме си пишем да си говорим ала бала. Аз че харесваме един и същи филм, сме доста запалени в него, Suicide Squad. Бяхме и сега направо ми е втръсно, не мога да гледам. И аз не мога да го погледна, но... От тогава беше яко. Тогава го гледахме сигурно по 100 пъти. Си пращахме нон-стоп, тъмън бяха въвели тези гифчета в месенджер. И ние нон-стоп си пращахме гифчета от този филм. Като гледахме, нали, емоциите горе-долу да съвпадат. Буквално дни наред сме си писали само с гифчета. При което обаче той всеки път да излезе, май се видим, обаче аз сещам за това как едва ли не ме отряза и каза, че харесва друга. И нали се му казвам, не мога, отлагам. Нали, казвам му, аз реално не лъжех. В смисъл, всеки път... Отлага. Аз реално не лъжех всеки път, когато ти ми питаше да излезем, аз ти казах, че наистина ме няма във Варна. Това, че не ти пишех, когато съм във Варна, е телен въпрос. Почна и много така с една дума да отговаря. Накрая знаете ли какво почна? Почна да ми отговаря с около 16 часа, Май тогава започна 20 часа, 24 часа. И аз играх тази игра. Буквално исках да я пиша. Тя като ми пише, исках да я пиша на втората минута, на петата минута. Ама нарочно чакам 6 часа. И това продължава една седмица. Реално аз не ти отговарях, защото нали не искам да ти отговоря и нарочно те бавех. Ами, наистина, понякога, когато видя нещо и знам, примерно виждам, че някой ми пише и примерно предусещам какво е. Примерно, ако някой ми прати реквест, който ми казва, че много ми харесва видеята и така нататък, ако наистина не мога в момента и аз искам да отделя емоция на това съобщение, искам да отделя достатъчно време, за да му покажа, да му говоря по хубав начин. Обаче, примерно, не мога в момента и го оставям. И по-нататък, примерно, или забравям, или нещо такова. И когато си погледна телефона, имам така повече време, тогава го виждам. В смисъл, наистина не е нарочно. Просто за мен ти тогава беше специален. По-добре да отделя малко повече време и да мога да си говоря с тебе, отколкото да ти напиша да, не е ок. Хубаво е да им кажеш, че тогава беше мъртво болна.
Да, имаше една седмица, в която и двамата бяхме мъртво болни. Не. Напротив, Беше тя. заедно бяхме. И ти се Не, ще стигнем до там. И си казах, тук беше, нали, писна ми вече, казва ми, явно не искаш да занимаваш повече с мене. Да беше казала, ще оставя на мен. Нещо подобно беше, не бяха тия думи, ама нещо от такова. Такова послание носеше и аз го разбрах, ми стана толкова гадно тогава. Да, и тогава тя ми отговори, не, за първ път толкова дълги неща ми пише от една седмица. Не, човек, тук съм много болна, направо не мога да гледам. Ще се видим. Обещавам ти нещо такова и той има стопли, нали? И после излиза ми. Да, ама как? Имах контакт с тебе ли? Не, точно следващата седмица аз имаш някакъв грип, май. Бях се разболял и после писах. Не беше също. Точно следващата седмица беше, защото тогава ти казах, сега разбирам, що не си писала. Буквално, това го казвам ли през какво съм минал? Ще го опиша по-графично. Да, опиши го по-така. Нищо някакъв. Може да е дичи. Ходиш на тренировки по ММА във Варна и нещо такова що се случило. Той тръгнал, отишъл в нивката. Излял се душата. Първо беше коша. Излял се душата в коша. Не го излях, ама исках. И той няма да вика спокойно. Няма да си първия, няма да си последния, който го е правил. И после отивам, нали, до туалет. Отивам, вече приключва тренировката и аз... Нещо не е наред. И повръщам. И докато повръщам хора... Не, чакай. И докато повръщам хора, хората, които, нали, тренирам, нещо им стана. Влиза Никито. Един друг влиза. Вика, що повръща, бе? Кой го удари, бе? Кой удари Никола, бе? Той повръща, някой го удари в колема. Кой беше, бе? Какво се случва тук, бе? И аз някой повръщам, не мога да им кажа. И си викам, бах, ти глупаците. Стейте ме да повръщам, бе. И после се прибира и ми го разправя това. Викам, мале, човек, ужас. Пък ние не сме се виждали. Смисъл, някак съм да го заразила по никакъв начин. И виждаме се след време. Да, отидахме на втора среща. На втора среща. И този път беше в мода бара до нас, да мога аз да се ориентирам и да стигна до него. При което, говорихме си ден и час, нали? Обаче мен беше толкова мудно, викам, човек, дали защо даже да се гримирам, да отида там. Не. Знаеш какво, даже ще се облека някаква кошарска блуза. Обаче не, нали? Обляках си хубава блуза, гримирах се и отивам до там. Някакво само супер незаинтересована. Въобще не ми тука. От моя страна какво се случва? Аз всъщност нямам грам време да се видя с нея. Точно в този час. На лекции съм, там на курсове, там, нали, по български 12 клас матурити и така нататък. Нещо с баща ми, нали, бяхме изкарали, бях много ядосан. Нямах превоз, той е в другия край на Варна, чак до тях. Тук шараутто, моят най-добър приятел, Тайгъра, дето знаете как снима. Идва с вентото, кара ми там, оплаква му се и той ма кара вече, нали, към Мода бара. Пристигаме едва на време, идвам там, виждам я. Почвам да и се оплаквам. И нещо го товареше и, нали, тръгна да ми разправя всичките неща, при което аз си викам, бре, той е готин човек все пак. Дай, ще му дам шанс. Ама все пак още съм се дръпнала. Нали викам, не, той ще става излизал 100 пъти след мене. И ние си говорим. И накрая тя ми казва, аз си 15 примерно, трябва да тръгвам. За тренировка, и осъзнавам, че имам само 15 минути да е целуна. Аз нямах такива планове. И си викам, пак. И тогава тя ми говори и аз вече не слушам, не мога да я чуя, защото си мисля, тук 10 минути остава да е целуна, някак си мамкам, няма да имам друг шанс. Света ще свърши. Едва ли ще излезем пак. Трябва да е целуна просто. Вече нещата отиват към края си, излизаме навънка, вече се изпращаме. Тя вика, аз съм натам, аз спирам да говоря. Просто млъкнах. И тя беше много приятно, еди си какво. Нали опитвам се реално да го изпратя по някакъв начин, да той да уни. Аз мълча и нищо не казвам. Само гледа. В главата ми всъщност какво се случва хора. Чакай, бе. В главата, чакай да ти кажа. В главата ми, трябва да е целуна. Не мога. Може да го направиш, давай. Целуния, гледах и устници там и не може да го направя, бе. Страхливо пили. За това мълчах. Пак през моята глава минаваш нещо от сорта на айде бе, сега няма да си тръгни. Какво се случва? И след това си викам, чакай, май ще ме целува. И после, аз какво пих, какво ядах? Дъвка сети ли съм, Мари, да си не се сети, да си имаш. Маре, как ще мирише да хася в момента? Престай си да го помирише. Слава Богу, той няма обоняние. Почти. Седяхме се, гледахме, аз опитвам да го изпратя, нали? Тръгвам. Чао! И накрая си казах, мамка му. Точно преди да е целуна, всъщност тя каза,
може би трябва да се виждаме по-често. Да, защото вече си знам как да го И изпратя. когато го каза това, аз се целунах и тя после каза, да, ще се виждаме по-често. Разделяме се и всеки пише на приятелите. Аз пиша на всичките си приятели, записвам едно видео, го пращам на всички, викам: хора, знаете ли какво стана? Тук ще ма целунах. А пък аз звънах на моите приятели, дето ме закараха. И те са там тримата в колата, пуснаха на висоководител и аз хора, целунаха! И радвам се, викам там, мале хора, целунахме се, направо може да повядате. И те там в колата крещят, давай машина, давай! И тримата крещят. Спокойно. Превъзбуди се. Спокойно. Беше яко. После пък почнахме да се виждаме, да се пишем след училище. Аз, защото нямах много време и трябваше, нали, да се прибера вкъщи на време. Защото, нали, не казвах на нашите, че нали, си имам приятел, защото исках да станат нещата по-сериозни. И, нали, не им бях казала нищо, съответно след училище трябваше, ако стигна малко по-рано да се видя с него за 10 на 15 минути, естествено навън. А навънка кучето хора, ма кучето! Колко пъти сме стояли в снега, Умирали на сме. спирки, до тях на пейки. Тут сме умирали, То ма минус седим 15 заедно. там. Аз на Коледа там събличам се, за да оплека половера, който са ми подарили. Подарихме пуловер, той... Пак ти се ходиш по някакъв къс ръкав. Всеки път ходиш по къс ръкав и сега заради тебе и аз. Лятно облекло. Тениска, къси гащи. Къси чорапки, спортни обувки. Зимата. Тениска, свичър, яки. Дълги панталони, спортни обувки. Да. И да, обаче все пак още не бяхме наясно дали ходим, дали не ходим, ала-бала. Дали целуваме се тук, там, понякога. Рядко, но се случваше. И седим на една пейка. Абе, като децата, нали се сещате? И Като тя детското седи ниво. на колената ми, Един бедрата път ми, да, Един път на краката си ми. си говорим нещо. Облегнала си главичката на краката ми. И си говорим някакви неща. И аз нещо от сорта бях казал, ами ние сега гачета ли сме? Не беше точно това, ама Такова послание беше. да. И тя почна да ми казва, ох, имах... Аз се чудих как да му го кажа. 2-3 дена си мислех, защото викам, не искам да тръгвам с него. Той изглежда като много готин човек. Пък аз имах една супер кофти връзка, която много ме увреди. В смисъл, супер зле ми повлия края на тази връзка най-вече. И просто мисля, че не бях готова все още да почна нова връзка, но пък исках. И беше казала нещо от сорта, че вече се е влюбвала, че не може да се влюби пак. Ние, защото някои нещата не се възваха. Ние понякога се целуваме, тя ми лежи на краката и ми казва, че не иска да сме заедно, тук има нещо грешно. И после питам, това означава, че не искаш повече да се виждаме ли? И тя, не е много ми е хубаво да се виждаме с теб, искам да се виждаме. И аз, Чакай малко. значи... Чакай малко. Продължай да правиш каквото правиш, всичко ще е наред. При което, в момента, в който той ми го каза, аз вече си представям, нали, как първо няма да се виждаме повече, как няма да излизаме, няма да си пишем. И ми стана някакво много гадно, защото сега съм се чувствала изключително добре, докато се случва всичко това. И си викам, не, човек, не, няма проблем, не, може да продължим да се виждаме. И да, и така вече сме почти 3 години заедно. Септември май ще станат 3. Всъщност ние не знаем кога тръгнахме. Просто по едно време решихме, че е септември и че е 8, защото 8 е безкрайност, 8 е безкрайност и също така 8 представлява 2 нули. Ние сме 2 нули, обаче като съберем ставаме безкрайност. Това за първ път го чувам. 100 пъти го казвам. Имам синузит, просто... Не знам доколко беше интересна. Всякато я разказваме, не знам дали е интересна, но реално много от хората не вярват, че сме се запознали тъй. Защото не е типичната история като видяхме се в дискотеката човека или на някой бар се забихме или в училище сме били заедно или... Не да знам, някаква така типична история, просто светофара пред нас ни събра. Отидохме на светофара, видяхме се, взехме се. Да, общо се. Извод. Да. Ако искате хубава връзка, обикаляйте светофарите. Може да ви излезе късмета. Никой не знаеш на кой светофар, кой ще бъде. Стои хората, много хора минават през светофарите. То това трябва. Чудесна лойка. Надявам се, че ви е харесало. Не знам как ще се справям с графика за видеята за бъдеще. Не ми се сърдете, ако няма много нови видеа. Много ви благодаря за това, че сте толкова много. Скоро ще стигнем 1000 абоната. Просто топлите ми душичката, хора. Може да се абонирате за канала ми, като натиснете долу има... Не му повярвам, че му оставаш да го говоря в момента.
Може да се абонирате за канала ми, да ме последвате в Instagram, там качвам доста интересни неща и съм доста по-активна, отколкото в YouTube, съжалявам. Цъкнете камбанката за Notification Squad, да се присъедините към нас, когато има ново видео, да видите моето лице отново. И какво следва сега? Котката!